Application, no capitulation. Така, здравейте. Да видим само дали се чува всичко. Application, no capitulation. Майко. Така, здравейте. Окей. Да видим само дали се чува всичко. Пишем едно хай в чата. И да. Само една секунда. Ще мотнем секунда. Така, отново съм тук, извинявам се. Но трябваше да направя нещо. Само да видим какво се случва. Дали ще се чува? Не знам защо е така резолюцията на видеото, но ще се опитам да го направя. Така, отново съм тук, извинявам се. Добре. Така, сега ще вземем някакъв курс. Между другото, да ви покажа само за къде съм се развил. Имам 14 000, имам 2 заема. Имам 100 000, други от 400. В момента така съм ги развил. Защото се игра играта вчера. Това е моят камион. Scania S Normal. И това е на моят шофьор. Мана. Като може да скане 370 конски сили. Така, нека да се запътим. Не чуваме играта, понеже в момента леко съм спрял. Смисъл съм спрял звука, понеже е много гаден иначе. Някой си играе с радиостанцията, много обичам такива хора. Леко надолу. Леко така. Мисля, така е добре. Малко леко обикли, какво не мога да разбера точно, но... Не би трябвало. Нещо не е както трябва. Добре, сега ще го направим под разбиране и... Малко така... Малко е така. Добре, мисля, че е така добре. Докато се настроя, понеже все пак това в камион и да ги аз настроявам. Така. Thank you.
приятно. Да видим Грюнхенщайн, Булхенщайн, Амстердам, за Косел там съм ходил, Роттердам. Ми Роттердам е най-скъпото, само че не искам да заговарям, окей. Нека да е единично. Да. Скутоварно е. Не искам да се натоварвам с тия работи.
актьор съм. Отлично. Така, пари и глупост. Между другото, не знам защо нямам такова в играта. Това ще бъде за дълги разстояния. Ще ги развивам двете едновременно, след да вляза в настройките. Не видя какво съм направил аз. Добре, какво правим сега, да видим дали има някакви. Това ще бъде за дълги разстояния. Ще ги развивам двете едновременно, след да вляза в настройките. Проверявам. Това ще подаде на някакво енда. Между другото. Аре си го харесам. Така, сега продължаваме. Пазар на товари от нашия град Ротердам до Англия може да отидем. До Лил. Кой не е спустя? От Кари до Амстердам. Не. Люксембург. Айде ще караме това. Yeah.
матч де фракции Норва Глинна, Спарта, Джан, Спарт. Андрей Песок.